Концертът в Младежкия дом в Казанлък бе част от проект със социална значимост, разработен от десетокласничката Мариела Славова. Кандидатствах по един проект Able Mentor, в който те запознават с твой ментор и трябва да направите някакъв проект, който е за социално, за личностно развитие без никакво значение. И аз избрах да правя проект със социална значимост и поисках този проект да бъде посветен на някой човек, но не знаех точно на кого. Всъщност исках да е на дете, лишено от родителски грижи, тъй като това ми е малко лична тема. И тогава Майя ми каза, че също работи в ЦНСТ-1, където са деца, лишени от родителски грижи. Разбрахме, че на Дончо му трябват пари за тази операция и така реших, че ще направим проекта си за него. В рамките на проекта са реализирани две благотворителни инициативи. Едната от тях е благотворителен базар за кекщета, в изработването на които са участвали и децата от центъра, а другата – концертът. Ние не очаквахме в интерес на истината толкова голям концерт. Да, очаквахме по-малко хора и сме изключително щастливи. И дори все още леко в емоцията. Да, определено. Да. А самия Дончо присъства ли на концерт? Да, разбира се, Дончо беше даже от участниците, представи изпълнение с топка. Мисля, че го умее доста добре. Да. Включи се в два танца. И сега предстои операцията. Да, сега предстои операцията. Надявам се в най-скоро време да се обадим, т.е. днес или утре, да се обадим и да вземем част в клиниката, в която ще го оперират. Необходимата сума за операцията на Дончо е 800 лева. Той има парализа на мускулите на лявото око. Освен увреденото зрение, заболяването не му позволява да държи главата си изправена, когато гледа, и това предизвиква допълнителни трудности в ежедневието му. От 3 месеца той живее в център за настаняване от семеен тип в Казанлък. Детството си е прикарал в институции за изоставени деца и деца с увреждания.